Гледам си аз Фейсбука и какво виждам? 4 лапи и район Средец организират кастрационна кампания за безстопанствени котки. Супер, тук около нас е почти нещо страшно, гъмжи от котки. Така, да видим какво трябва да направя. Първо, да си запиша час. Не за мене, за котката да запише час. Второ, да си купя клетка за котки, да се опитам да хвана котката, като същевременно внимавам да не ме зарази с бяс или с нещо такова. Трето, преди това трябва да питам котката дали е от Средец или само минава, защото ако не е от Средец няма да стане работата. Извинявай, ти от тук ли си? От Средец ли си или само минаваш? Четвърто, да се уверя, че 12 часа не е яла и пила. Може би трябва да я уловя 12 часа преди часа за кастрация, за да съм сигурен. И да я държа у нас и да ни давам нищо, което не ми звучи хуманно. Мацо, извинявай, стой бе за твое добро, бе. И пето, след като съм уловил котката, уверил съм се, че не е яла и пила, че от Средец да я занеса в Борисовата градина, в конната база, те нали да я обезпразитят и тако. Само това ли е? Не трябва ли да взема съгласие писмено от котката, че е съгласна да бъде обезпразитена и кастрирана? Съгласна ли си на кастрация, че ми трябва писмено? На вас кафенце да ви донеса нещо, масажче да ви направя, лукум, или направо да дойда мен да ме кастрирате, сигурно ще е по-лесно.